Фестивал на Академия Варна с подкрепата на Национален фонд култура. Когато разговарях с Румен Серафимов, все още не бяха известни резултатите от програмата за възстановяване и развитие на държавни, регионални и общински културни организации на Национален фонд култура. Осигуреното финансиране гарантира, че през 2023 година Биеналето на визуалните изкуства Август в изкуството ще бъде възстановено и ще осъществи своето 10-то издание. Инициаторът на фестивала, изкуствоведът Румен Серафимов, добре помни началото, но дали ще се умее да гарантира неговото бъдеще? Чуйте интервюто и се опитайте да направите собствени хипотези. В края на 99-та година се събраха художниците и галеристите от Варна и започнаха да разсъждават как да създадат някакво по-сериозно събитие в тази сфера на изобразителните изкуства. Нещата винаги клоняха към някакъв комерциален форум, защото и частните галеристи имат нужда да продават и да имат някаква печалба. И самите художници имаха това желание. Но аз се наех с мисията или тази задача да направя концепция. Предложих една концепция, която обаче нямаше нищо общо с панаир на изкуството или с някакъв комерциален форум, защото аз лично не харесвам подобни форуми. В Варна вече имаше подобен панаир на изкуството преди години. Той беше приключил своя живот и аз предложих на всички, тази идея беше приета, концепцията, така и станах директор на този фестивал, наречен Август в изкуството. Това наименование също го предложих и беше прието, защото с понятието август всъщност се определяше не само така времето, когато ние искахме да се открива и винаги този форум се откриваше в началото на август, но се търсиха едни други по-символични значения, които са свързани с латинското значение на думата август, т.е. търсеше се високото, значимото в съвременните изкуства, защото и един известен западен изкуствовед беше въвел понятието широкия и изкусен еклектизъм на съвременното изкуство. Ние го виждахме, ние го преживявахме. Имаше вече някаква апатия в художествената общност тогава и моето желание беше да покажем в този форум наистина най-високите равнища, най-значимото, най-доброто в съвременното изкуство, в съвременното изразяване, без художниците да се съобразяват с всякакви така задължения, обстоятелства от комерциален характер, от някакъв друг характер, т.е. те да се чувстват напълно свободни и да покажем на нашата сцена наистина най-доброто, най-задълбоченото мислене и изразяване в тази сфера. Така се стигна до 2000-та година, когато за много кратко време, за няколко месеца, стана организацията и стана първото издание на този фестивал. Първите три години той се провеждаше всяка година. И от 2002 година вече прие формата на Биенале. Биенале на визуалните изкуства, защото се видя, че и организацията е много тежка и сериозна и просто нямаше начин да всяка година така да издържим, както и финансово, разбира се, защото вече се наложи да се търсят финансови средства, спонсори много. Фестивалът започна почти без пари да се организира, с много малък екип, технически екип. Разбира се, ние в така експертния съвет, консултативния съвет, беше Иван Курумов като директор на Градската художествена галерия, защото за този фестивал застанаха
логичните институции. Градската художествена галерия и художествения музей Георги Велчев, с който аз се занимавах. Като този фестивал се подкрепи вече главно морално и до някъде организационно, разбира се, от Съюза на българските художници в София, от Националната галерия и от Софийска градска галерия. Така че институциите бяха най-сериозните, които подкрепиха този форум, тази идея. И така започна тази изключителна, интересна авантюра, защото може би в самото начало не сме си давали така сметка, не сме имали ясната представа какво сериозно нещо сме захванали, и то наистина с времето се превърна в един огромен, мащабен, най-мащабния форум на визуалните изкуства в България. И затова започнах в началото с времето, защото сега, когато него го няма, големи авторитети, много художници, които са участвали, питат за него и съжаляват, че той липсва от художествената сцена. Съжаленията са огромни, но ще стане въпрос и защо той прекъсна. Очевидно е, че този фестивал търсеше обогатяването на артистичния живот с нови стилове, с нови форми на художествено самоизразяване. Някаква връзка търсехте ли с историята, която във Варна, в сферата на визуалните изкуства, има също интересни събития преди това. В тази посока на какво историческо наследство се облегна фестивал местно? Във Варна до този момент единствения голям форум в този вид изкуства беше Международното биенале на графиката. Преди това имало 2-3 изложби на декоративна пластика на открито в Морската градина. Но друг сериозен форум не е имало до този момент, до 2000-та година. Но Международното биенале на графиката показва само един род визуално изкуство, само графика. Фестивалът Август в изкуството, както и вие отбелязахте, се стремеше да обхване максимално широк диапазон от изразни средства. Всякакви изразни средства на съвременните изкуства, на съвременното визуално изкуство. Mm-hmm. Сега връзката, казвате вие, с Варна не толкова, колкото ние търсихме една историческа приемственост, като показвахме във всяко едно издание много важни личности с самостоятелни изложби, които имат значение за развитието на съвременните изобразителни изкуства. Това беше търсенето на една по-дълбока връзка назад във времето, и в тези издания ние, например, показахме самостоятелна изложба на Жорж Папазов, огромна личност, който е признат в европейското изкуство. Той е част от сюрреализма. Работил е в Париж, приятел от групата на сюрреалистите. Направихме прекрасна изложба на Жорж Папазов. След това направихме изложба на Генко Генков, който през 80-те години, а и малко по-рано от 80-70-те години, въвежда много силно експресионизма в нашето изкуство. Също самостоятелна изложба с куратор изкуствоведа Борис Данаилов от Националната галерия. След това представихме една много известна личност. Тя е Симон Меркадо, който е живял в България, който е известен художник в Париж. И ние му представихме също самостоятелна изложба. Той искаше една много грандиозна експозиция да направи, но нямахме възможностите чисто технически и организационни да направим това, но с една по-малка изложба. Тук на място дойде и създаде своя творба и Христо Симичиев, който е също една голяма личност, и в Швеция, в България. Така че по тази линия ние търсихме едни важни опори, тази дума,
Но тя има сериозен смисъл в, в изкуствата, в културата. Търсехме по отношение на, на съвременните изразни средства, на съвременното изразяване. Тоест, едни художници от миналото, които са в основата на съвременното изкуство. Това мога да кажа, че е връзката с така някаква по-стара традиция, но тя е също в, в модерните и в съвременните изкуства. От друга страна, всички най-значими художници от Варна бяха представени тук. Имаше един нюанс накрая. Някои така казваха, че не били представени достатъчно добре варненските художници за сметка на други, на софийски, на национални художници или на чужестранни, защото този фестивал, той е национален фестивал с международно участие. Имахме гости от чужбина, немалко, но всички най-добри художници от едни предишни поколения, поне две, бяха представени в изданията на Август изкуството. Затова мога да кажа, че той се отнасяше с уважение, тъй като и аз безкрайно уважавам старата традиция в изобразителните изкуства. Аз не съм от тези изкуствоведи, които отрязват всичко останало и казват само съвременното изкуство, днешния ден, съвременните изразни средства са важните и така трябва да се представят. Това не е вярно, не съм съгласен с това нещо, защото в по-старите периоди има изключителни постижения и трябва винаги да имаме и уважението, и етиката, защото става въпрос за естетически и етически ценности. Много от младите художници така лесно ги унищожават и се обявяват срещу тях. Очевидно е, че това е един некомерциален форум. От друга страна обаче очертава се и още една дилема, която е характерна за повечето фестивали, нашето или чуждото. Това са такива основни, базисни културни дилеми, които си задава всяка такава художествена творческа инициатива. Бяха ли разрешени успешно тези дилеми чрез опита на Август в изкуството? Говоря по отношение на местните и чуждите. И по отношение на публиката, говоря, и по отношение на тези може би активности, които са необходими, за да се мисли, за да се работи в посока на отглеждането и възпитаването на публика за такъв вид събития. Да. Мисля, че ние постигнахме едно особено съотношение на участници, български участници. Вече казах, доминиращо участие на варненски художници. 40%, между 40 и 50% от всички участници бяха варненски художници. А това е изключително висок процент в един художествен форум. Този форум не можеше да стане наистина международен, защото трябваше да има съвсем друго финансиране. Винаги ние сме се справили с изключително минимално оскъдно финансиране, главно от общината и от малко спонсори. А форума беше мащабен, огромен, с огромни участия. Участваха между 100 и 150 художници всяко издание. Между 20 и 40 изложби и прояви, перформанси, някакви други прояви в рамките на фестивала. В около 20 музеи и частни галерии. Такъв мащаб в България до сега не е имало. И се съмнявам, че може би няма да има скоро. Мащаба беше голям, така че ние бяхме национален фестивал-форум с
с чуждестранно участие между 20-30 художници, различно варираха тези художници. Имахме и чуждестранни куратори, които канех. Между другото, в тези издания участваха и множество куратори с отделни свои проекти. И български изкуствоведи, много известни, и от чужбина, от Холандия, от Гърция, от Германия, от Испания, от Македония. И пропускам, вероятно, но те са множество, които представяха отделни свои проекти и по този начин средата, визуалната картина ставаше много богата и много интересна. Така че, на вашия въпрос, това бяха съотношенията. Ние не можехме, защото ако ние бяхме международен фестивал, ние просто нямаше как да каним толкова варненски художници. Това беше изключено. Дори, да кажем, и като български художници нямаше как да стане това. Примерите на чуждите биеналите, да кажем Истанбулското биенале, което е престижно, старо биенале, там е имало също такъв проблем и аз го чух от единия куратор на Истанбулското биенале. Ставало въпрос да включат турски художници, защото то е световно биенале. И този куратор е възприел принципите на едно международно биенале и е включил само няколко турски художници, което отговаря на международния, световния характер. До такава степен турските художници го намразват и се настроят срещу него, че той е принуден да избяга да живее в Париж. Аз, за съжаление, няма как да избягам и да живея в Париж, въпреки моето желание, може би, но това с Август в изкуството беше невъзможно. Ние го направихме и той започна с желанието, с времето, този форум постепенно да се превърне в един вече международен, едно международно биенале. Това беше нашето желание, нашето така виждане в времето, но нямаше как. Нямаше как да стане, защото живота му също не беше вече толкова голям. Всъщност, Август в изкуството преживя 9 свои издания и един теоретичен симпозиум, т.е. ние постигнахме това число 10. Добре, вие казахте за някои от събитията, но от позицията на времето, кои са тези събития и тези основни активности, с които можете да убедено да потвърдите, че ето това, което се случи, наистина има висока стойност и си заслужаваш усилията. Вижте, сега, когато гледам документацията на този форум, тя е богата, всичко е заснето, всяко едно издание, аз се учудвам на нашата дързост и на смелостта, с която сме правили толкова мащабен форум. С един абсолютно малък екип. И в техническо отношение също малък екип. Затова аз не мога да кажа, че от 2002 година, от третото издание, мисля, този форум започна да става наистина много сериозен, защото тогава покойния, за съжаление, огромен художник Ванко Урумов, който беше директор на Градската художествена галерия, той предостави цялата галерия, всички три етажа, всички зали на този форум и той прие фестивала Август в изкуство в своята изложбена програма на галерията. От този момент, 2002 година, с тези условия пространствени и възможности за представяне на различни стилови посоки, концептуални някакви идеи, групи, общности, художници, съпоставки, тогава
От този момент форума стана изключително сериозен и с всяка следваща година той ставаше все по-богат и по-плътен. Така че не мога да кажа само едно, две или три издания, но казвам, че от 2002 година, от третото издание до самото последно издание, форума беше изключително качествен в основните изложби, които бяха ситуирани в Градската художествена галерия, в музея Георги Велчев, художествения музей Георги Велчев, в археологическия музей. Сега, вие знаете, че към този форум се прибавиха и частните галерии и в повечето от тях, най-сериозните, правиха компромиса с печалбата, с комерциалното отношение и представяха някаква много добра изложба. Разбира се, ние говорихме с тях, те приемаха наши предложения, наши идеи, но за известно време, за 20 дни, те показваха нещо много качествено, без да е толкова комерциално. Разбира се, между тях имаше и галерии, които не поискаха да направят този компромис и това бяха вече слабите моменти в целия организъм на фестивала и на биеналето, защото се виждаше, че в определени галерии е предпочетен комерциалния момент. Като казвам комерциален момент, искам да кажа, че от тези издания са се откупували творби. Макар, че те са представили чисто изкуство, много високо, без то да флиртува с широкия вкус, са се купували от специални клиенти, от чужбина са идвали тук. Но това не е било основната цел. Това е най-последната цел на този форум. Целта беше да се покажат сериозните идеи, задълбочените така смислови посоки, представянето на важни философски, етически, хуманни страни на изкуството, на човешката и на природната същност. Една задълбоченост, една сериозност в представянето и, между другото, той също беше много освободен, този форум, защото имаше много радикални жестове на изразяване. Беше представено всичко в съвременното изкуство. Понякога и така леко на ръба на скандалното, но никога в сферата на лековатата скандалност. Някои мои колеги изкуствоведи така сякаш подхвърляха, че имат нужда този форум да бъде по-луд, по-скандален, по-провокативен. Но лично аз търсех по-сериозните измерения на тези така художествени идеи, на най-съвременните художествени идеи в изкуството на наистина най-добрите български художници. Смея да твърдя, че тук бяха представени всички най-добри, най-значими, сериозни български художници от едни поколения, още от 70-те години, големи фигури, до най-младите художници. Най-младите също не бяха пренебрегнати, беше им дадена свобода. Така че имаше едно богатство в цялата картина, което ми се струва, че беше много полезно и което днес липсва. Днес липсва. В тази посока има ли ярки творци, които споделят и които са декларирали така своето влияние и своето вдъхновение дори от събития в август в изкуството и които днес така са в основата на съвременни търсения, на съвременни постижения. Конкретни примери с творци. Просто първо ми хрумват творци, които изразиха своето много въодушевено впечатление от този форум. Моята колега, изкуствоведката Мария Василева, още 2002 година заяви, че този форум няма аналог в българската практика. Че то е толкова значимо и мащабно събитие на фона на някаква апатия, която тогава обхващаше
художествената общност, че наистина той е без някакво сравнение в което беше. Стария възрастния академик Светлин Русев по това време, за съжаление, не жив, той също, въпреки неговата строгост и така предпазливото му отношение към най-съвременните изкуства, той също каза, че този форум е толерантен към различните видове изобразяване, стилови насоки, дава пълна възможност, а един огромен художник днес, а и тогава, разбира се, Свилен Блажев, той каза, че с този форум Варна е най-важен град на картата на изобразителното изкуство, точно с този форум. Бяха много възторжени отзивите сега. Трудно е да посоча няколко имена, защото тук всъщност бяхме поканили най-големите и най-сериозните имена в нашето изкуство. От такива като Павел Койчев, това е един огромен скулптор. Вече споменах Свилен Блажев. Тук бяха невероятни скулптори като Иван Русев, Емил Попов с експозиции, много сериозни експозиции в археологическия музей. В една от годините, мисля, че беше 2004 година, едно цяло крило с около 7-8 зали представяше само скулптори, така с пластични творби, всеки със собствена зала. Тоест, наистина имаше много мощно внушение и като пространство, защото можехме да използваме тези тогава зали, те не бяха заети от експозицията на археологическия музей. Така че тук наистина, а да не говорим и за варенските художници, да не говорим за Милко Бошков, за Веселин Начев, за Володия Вълчев, много, те са много художници, възрастните Дария Василянска, Кина Петрова, ето те са по-класични фигури, но тогава те се показваха по един изключително съвременен начин. Всички художници и варненските тук надскачаха себе си в желанието си да се представят на този форум, защото този форум даваше възможност за съпоставки на големи имена. И всеки се отнасяше, разбираше колко е сериозно това, че той всъщност показва себе си като артист по отношение на другите много големи имена. И всички се стараеха и представяха невероятни творби. Голямата Мария Зафиркова, Димитър Трайчев, с инсталации, с изключително съвременни творби в изданията на този форум бяха включвани и много външни пространства, нестандартни пространства. Един изоставен стария басейн на брига, който тогава е ново изоставено място, но то се превърна в изключителна зала за съвременно изкуство в едно от изданията. Аладжа манастир също. Самия мост, Аспаруховия мост. Един от художниците почти незаконно създаде своята творба, някакви грамадни криле, огромни, които пусна някакви въжета, защото ние искахме някакво време там, за да можем да инсталираме тази огромна инсталация, но те не ни разрешиха, но той го направи това. Дори същия този художник инсценира едно зазиждане свое в една особена пещера на Аладжа манастир. Там имаше известна симулация, разбира се, но имаше такива радикални жестове на съвременно изразяване. И на трансформация на градската среда. И на меса в град. Имаше, например, големия художник Владимир Иванов, професор. В едно от изданията той постави 7 огромни свои принта, така с едни свои знаци върху някакъв морски пейзаж, върху 7 сгради в центъра на града, които той си ги беше посочил. Тоест имаше доста такива творби и на други художници в самата градска среда. И
празника беше всъщност с това. А като казвам и празник, Биеналето Август в изкуството по отношение на празничността беше несравним. Всички официални откривания на изложбите, защото в рамките на две седмици всеки ден се откриваха по три изложби. Първо в големите галерии, градската галерия, археологическия музей, след това в малките галерии с жива музика, с изключителна атмосфера, с изключителна празничност, фестивална, ритуална празничност, която вече много трудно може да се види, да се преживее. Така че в това отношение той беше абсолютно явление. Имаше, разбира се, едни отцветяващи фрагменти в него, да кажем, имахме музикален салон. Винаги в една неделя ние представяхме големи, прекрасни музиканти от София, от чужбина, с така главно джаз или world music, или в много по-интелигентни музикални и стилови сфери, разбира се. Имаше кратък литературен салон, който също така показваше. Тоест, имаше също и избрани театрални спектакли, които ние бяхме поканени като гост спектакли, особено на спектаклите на Явор Гърдев, Бастард и други спектакли имаше. Ето, това обогатяваше и цялата картина на този форум. А вие като специалист на фестивалите знаете какво означава фестивалният живот. Какво означава празника? Това е празника на високото, на избраното. Това е така културният цвят, който избухва в рамките на някакво време. И това с Август в изкуството се получаваше. Тази празнична общност дебатираше ли някои проблеми, които са важни и значими за момента? И някои такива примери, свързани с симпозиуми, кръгли маси, с подобни. Това също не беше пропуснато. Вече ви казах симпозиум 2003 година, който беше озаглавен «Животът на изкуството днес». Като поканихме много сериозни изкуствоведи, мисля, че бяха между 7 и 8 изкуствоведи от София, имахме гост и от чужбина, от Италия, един прекрасен културолог и галерист Серджо Поджанела. След това, малко по-късно, имахме една много сериозна дискусия. Да, няколко дискусии винаги се организираха в рамките на фестивала. Една от тях ми е останала така като много значима. Тя се казваше «Културата като противодействие». И там участваха Явор Гърдев, за когото казах, и Георги Лозанов, и изкуствоведи. А почти всяко издание, или в началото, или в края, канех колеги изкуствоведи от София, за да направим едно обсъждане на това издание, за да говорим за проблеми, стилови проблеми, проблеми на самия форум. Винаги имаше някакъв такъв теоретичен момент, свързан с визуалните изкуства, с съответното издание, така че това не сме го пренебрегнали. То си съществуваше и беше все пак един важен момент от звука на цялото. Да, по този начин се уплътняваше и присъствието, и участието на различни творци, изкуствоведи, теоретици. Точно така. Както имаше представяне вие на чуждестранните куратори, които бяха поканени, в някакъв ден, някакъв момент, те представяха своите проекти. Разказваха за тях, разказваха за себе си, за работата си. Тук искам да отбележа, защото аз самия съм бил, от 9 издания съм бил главен куратор на 6 от тях. 3 издания бяха поверени на колеги от ранга на Филип Зидаров, изключителен изкуствовед, Мария Василева, която споменах, и Димитър Грозданов, покойния, за съжаление, чието издание беше провалено вече от
така една нашенска тук среда, една по-провинциална, мога да кажа, конспирация, която всъщност сложи край на този форум. И беше доста скандално, защото изданието беше организирано, всички художници поканени, само 10 дни преди началото, средствата, които бяха определени от общината, 30 000 лева, които това са скромни средства, нищо особено, бяха пренасочени към групата на варненските художници и фактически фестивалът беше лишен от финансирането. И той не можа да се бъде, той се проведе само частично в определен кръг галерии, но големия център в Градската художествена галерия не успя. И мисля, че в основата на това и на причината този фестивал да си отиде, стои ревността на няколко художници от по-възрастното поколение, ревност по отношение на биеналето на графиката. Защото тези художници искаха главното събитие във Варна да остане биеналето на графиката. Защото август в изкуството, с представянето на всички визуални изкуства, на всички начини за изразяване, много бързо стана богато, стана привлекателно, мощно и всъщност започна да доминира. Това явно не се хареса на няколко човека, и те направиха така, че да настроят общината, така също организацията, да прекъснат вече финансиранията и този форум да си замине. Защото и самата среда, социокултурната среда също някак си не предполагаше такъв чист вид на проява, която не е свързана с комерциалност, с някакви обвързаности. Този форум беше създаден, за да даде радостта на художниците от едно свободно, чисто изразяване. А всичко това, което се... така едни леко мафиотски, а не толкова леко мафиотски отношения, може би по-тежко мафиотски отношения, В средата ни, в живота ни, дори погледнете филмите ни, филмите ни показват повечето от филмите, с изключение на няколко много хубави, но те са само няколко, интерпретират темите за мафията, за тези отношения, които са на едни много ниски нива, които всъщност носят други негативни отношения. Просто се посочват някакви други герои, героизират се фигури, които не са тези, които ние търсим, хората на изкуството, на духа, а някакви други спортисти, олигарси, мафиоти, те се героизират чрез фирмите ни. Тази среда някакси не позволи подобен форум с чисти намерения, с така по-високи амбиции като художественост да продължи своя живот. И разбира се, провинциалните отношения, така завистта, злобата, интриганство, разбира се, се появи, почнаха така да се измислят някакви неща, нали, нямащи нищо общо с истината, както това са нормалните стари, но, така мръсни номера. И този, за съжаление, да много наши художници, този форум 2014 година беше неговото последно издание с символичните 13 000 лева, дадени от общината. Но с тези 13 000 лева, не знам как, но успяхме да направим едно прекрасно издание, последно, наречено класично съвременно. Там показахме, че съвременното може да бъде класично, т.е. да притежава класа, качество, може да бъде, както и по-класическия начин на изразяване, може да звучи добре в съвременната епоха. Добре. Тук говорим за отглеждане на някакви
норми на солидарност вътре в самата гилдия. Очевидно е, че първоначалното участие и ангажиране на художествените галерии в, и то и частните и публично финансираните художествени галерии са били един ясен указател за създаването на една такава обща инициатива. В последствие, в времето, тези форми на солидарност по някакъв начин са ерозирали, доколкото разбираме. Днес, ако трябва така да се започне от начало, възможно ли е днес организирането на подобно събитие, защото тук слагам и една скоба, в някаква степен август в изкуството има две отрочета, които също имаха кратък живот. Едното е видеохолика, другото е контемпо. В голяма степен тези два фестивала на визуалните изкуства, на съвременните визуални изкуства, подхраниха своята енергия от август в изкуството. Разбира се, да. Видеохолика беше част от август в изкуството. В началото започнаха две или три издания. Основен организатор на видеохолика беше големият Цветан Кръстев. Разбира се, не само той, но след това той се оттегли по някакви причини и вече видеохолика започна самостоятелно да се развива и за да угасне и тя. Контемпо също се може би желанието на определени хора да покажат. Но тези фестивали и контемпо имаше някакъв мащаб, но никога не можеха да постигнат този огромен мащаб, това внушение, което постигна август изкуство. Те бяха сравнително по-скромни, пращаха по почтата от чужбина някакви така по-малки миниатюрни творби, инсталации. Нямаше как да се постигне този колосален звук. Това е било желание на отделни други хора да представят някакви други форуми, да кажем. И нищо лошо в това. Нищо лошо в това. Но не се получи и при тях, за съжаление, и те угаснаха. Но големия, този, който даде силата и както вие казвате, той не е родил, но те бяха свързани, те бяха близки и свързани като събития. Големия угасна и нещо споменахте, май, ако трябва отново, вижте, ако трябва отново, трябва по съвсем друг начин, с други принципи на финансиране, с огромни екипи да се прави. Аз разбирам и се учудвам как съм имал аз това, тази, не знам как съм издържал подобно напрежение, защото бях основният организатор, инициатор на всичките неща. Явно в някакъв момент, но това е изискало огромно напрежение, огромни усилия. Сега аз лично не бих се наел по този начин, би трябвало по друг начин, с вече други екипи, друго финансиране, защото такива мащабни, само сравнението с други форуми, то е парадоксално. То поставя нашия форум в някаква зона на извънредност, на изключителност. С толкова малко средства да се постигне такъв голям ефект и да се покажат такива визуални творби, въздействия, резултати. Това е немислимо. Подобни форуми работят с огромни бюджети в други страни. Огромни бюджети и огромни екипи. Ние, както всичко в България, такава, се опитваме да направим нещо и, слава Богу, става. Става, но с огромни усилия.
И за съжаление, не знам дали нещо подобно може да се трябва. Трябва млади хора да дойдат с енергия, с ентусиазъм, ако желае някой, ако има тези сили и професионални, да възроди този фестивал, бихме се радвали. Бихме се радвали и аз бих се радвал, защото го, така, го имам за някакво все пак мое създание на тази сцена. И съм, имам някаква ревност, но аз не съм ревнив по принцип. И ако някой в бъдеще, но за съжаление в сегашните ситуации, в сегашните отношения, трудно виждам да се получи, защото мащаба е огромен. Аз си заслужава. Заслужава си България да има един голям форум. Както в Солун има едно прекрасно солунско биенале, което не е по-лошо, дори е по-добро от Истанбулското биенале. Истанбул си върви, разбира се. Има такива форуми на немалко места, но за тях се искат други мащаби. Други мащаби, друго отношение от общински, от държавни форуми. Ние никога не сме искали помощ от Министерството на културата. Просто, защото знаехме там отношенията какви са и никога не сме се обръщали. Или само за дребни неща, фонд култура, за някакви мобилности, много дребни неща, но по това време. Главната опора, финансова опора, беше община Варна и в определени моменти имаше изключително добро отношение към този фестивал. Но в някакви други моменти едни дребни неща, като някакво така разголена картинка на нещо, дразнеше някой от по-високите там заместни кметове, нали, които, за съжаление, те не са компетентни и не разбират от тези неща, но така и те вече формираха някакво отношение. Този форум и този вид събития са свързани с сериозната култура, с високата култура, с високото изкуство. Тези форуми не са предназначени за широкия масовия вкус. Те търсят една интелигентна публика, културна публика, а между другото идваха от цяла България в летните месеци, идваха тук. И бях учуден, че по-късно много хора знаят за този фестивал, пишат, няма го, липсва ни, идвали са, гледали са, защото това е възможност един художник, млад или друг, да съпостави своите представи, да види най-добрите, да види най-високото ниво, горното, и е нещо прекрасно. Това е една школа, това е една академия. Така че имаше много хубави страни на този форум, на това събитие. Уви, така е, с хубавите неща често се случва така. Някой нещо завижда и хубавото си отива. Има ли някакви следи, които могат да се видят във Варна днес от август в изкуството? Следи от август в изкуството има пълна документация. Говоря в града. Ако някой иска да... Не. Всичко е... Не се сещам да има нещо останало. Да. Останало. В музея Георги Велчев има останала една част от една поредица върху стената на съседната къща, която беше направена от Цветан Кръстев. Тя е останала с едни очи, така стилизирани. Това е останало, но не. Това беше един временен форум, който се развиваше в рамките на 30 до 40 дни, който приключваше, но една от целите беше от този форум да се избират творби и да се придобият от градската художествена галерия, за да обогати своята колекция от съвременно изкуство. Сега има един нов форум, който
в някаква степен продължава тази линия. Това е този форум, наречен изкуството като противодействие. Отново тази конструкция, която е, разбира се, създадена от един голям изкуствовед, Валтер Бениамин, който създава тази теория, изкуството като противодействие на културата, т.е. на консервативната култура, на закостенялата. Защото културата винаги, вие сте философи, сте изследвали тези културни процеси много дълбоко, културата, когато се формира, тя има импулс към създаване на консервативни връзки. Стереотипи. Да, да се консервира, да стане стабилна. Изкуството е най-динамичният елемент от тази културна система. Елемент, който е способен да я изведе, да разруши тази консервативност, да промени, да изведе от... За това е формулирано изкуството като противодействие. И това е нашето име на новия форум на Градската художествена галерия, който кани, ако тази година имаме така шанса, добрия шанс, ще направим и ще участват някъде около 30 художници в Градската художествена галерия. Ще има двама сериозни с две големи изложби, професор Станислав Памучиев и художникът Любен Кенов, и около 30 в третия етаж, голямата зала, 30 също много интересни съвремени художници. Това е продължаване на тази линия, на този стремеж да потърсим доброто, ценното, сериозното, значимото, това, което не флиртува с дребни неща, с ежедневието, не иронизира само и не пародира, а търси някакви по-сериозни идеи, т.е. едно преосмислене, едно възраждане на сериозните идеи, защото имаше голям период в визуалните изкуства и въобще в изкуствата, още от постмодернизма насам, от 80-те години насам, когато в тази много свободна, прекрасна, като свобода и игра с всичко, се загуби дълбочината и сериозността. Нещата останаха на повърхността и сега, може би, надяваме се, че идва тази епоха на хипермодернизма, преди това беше постмодернизъм, сега е хипермодернизъм, който търси отново сериозните духовни идеи. Да бъде възроден големият разказ. Да. Нещо, от което имаме нужда. За сериозните, да. За сериозните високите идеи, високите ценности, за етиката, за естетиката, защото съвременното изкуство много лесно и с желание унищожава етическите и естетическите нива. Те смятат, че това са устарели безкрайно страни на изразяването, а без етика и без естетика не може да се получи нищо сериозно и така, затъването в лековатото, в перверзното, в несериозното е така огромен риск. Специални откривания на изложбите, защото в рамките на 2 седмици всеки ден се откриваха по 3 изложби. Първо в големите галерии, Градската галерия, археологическия музей, след това в малките галерии с жива музика, с изключителна атмосфера, с изключителна празничност, фестивална, ритуална празничност, която вече много трудно може да се види, да се преживее. Така че в това отношение той беше абсолютно явление. Имаше, разбира се, едни отцветяващи фрагменти в него, да кажем, имахме музикален салон. Винаги в една неделя ние представяхме големи, прекрасни музиканти от София, от чужбина, с така главно джаз или world music, или в много по-интелигентни музикални и стилови сфери, разбира се. Имаше кратък литературен салон, който също така показваше. Тоест, имаше също и избрани театрални спектакли, които ние бяхме поканили като гост спектакли, особено на спектаклите на Явор Гърдев.
Бастард и други спектакли имаше. Ето, това обогатяваше и цялата картина на този форум. А вие като специалист на фестивалите знаете какво означава фестивалният живот. Какво означава празника? Това е празника на високото, на избраното. Това е така културният цвят, който избухва в рамките на някакво време. И това с август изкуството се получаваше. Тази празнична общност дебатираше ли някои проблеми, които са важни и значими за момента? И някои такива примери, свързани с симпозиуми, кръгли маси, с подобни. Това също не беше пропуснато. Вече ви казах симпозиум 2003 година, който беше озаглавен «Животът на изкуството днес». Като поканихме много сериозни изкуствоведи, мисля, че бяха между 7 и 8 изкуствоведи от София, имахме гост и от чужбина, от Италия, един прекрасен културолог и галерист, Серджо Поджанела. След това, малко по-късно, имахме една много сериозна дискусия. Да, няколко дискусии винаги се организираха в рамките на фестивала. Една от тях ми е останала така като много значима. Тя се казваше «Културата като противодействие». И там участваха Явор Гърдев, за когото казах, и Георги Лозанов, и изкуствоведи. А почти всяко издание, или в началото, или в края, канех колеги изкуствоведи от София, за да направим едно обсъждане на това издание, за да говорим за проблеми, стилови проблеми, проблеми на самия форум. Винаги имаше някакъв такъв теоретичен момент, свързан с визуалните изкуства, с съответното издание. Така че това не сме го пренебрегнали. То си съществуваше и беше все пак един важен момент от звука на цялото. Да, по този начин се уплътняваше и присъствието, и участието на различни творци, изкуствоведи, теоретици. Точно така. Както имаше представени вие на чужестранните куратори, които бяха поканени, в някакъв ден, някакъв момент, те представяха своите проекти. Разказваха за тях, разказваха за себе си, за работата си. Тук искам да отбележа, защото аз самия съм бил, от 9 издания съм бил главен куратор на 6 от тях. 3 издания бяха поверени на колеги от ранга на Филип Зидаров, изключителен изкуствовед, Мария Василева, която споменах, и Димитър Грозданов, покойния, за съжаление, чието издание беше провалено вече от така една нашенска тук среда, една по-провинциална, мога да кажа, конспирация, която всъщност сложи край на този форум. И беше доста скандално, защото изданието беше организирано, всички художници поканени, само 10 дни преди началото, средствата, които бяха определени от общината, 30 000 лева, които това са скромни средства, нищо особено, бяха пренасочени към групата на варненските художници и фактически фестивалът беше лишен от финансирането. И той не можа да се бъде, той се проведе само частично в определен кръг галерии, но големия център в Градската художествена галерия не успя. И мисля, че в основата на това и на причината този фестивал да си отиде, стои ревността на няколко художници от по-възрастното поколение, ревност по отношение на биеналето на графиката. Защото тези художници искаха главното събитие във Варна да остане биеналето на графиката. Защото август в изкуството, с представянето на всички визуални изкуства, на всички начини за изразяване, много бързо стана богато, стана привлекателно, мощно и всъщност започна да доминира.
Това явно не се хареса на няколко човека и те направиха така, че да настроят общината така срещу организацията, да прекъснат вече финансиранията и, и този форум да си замине. Защото и самата среда, социокултурната среда също някак си не предполагаше такъв чист вид на проява, която не е свързана с комерциалност, с някакви обвързаности. Този форум беше създаден, за да даде радостта на художниците от едно свободно, чисто изразяване. А всичко това, което се, нали, така едни леко мафиотски, а не толкова леко мафиотски отношения, може би по-тежко мафиотски отношения, в средата ни, в живота ни, дори погледнете филмите ни, филмите ни показват повечето от филмите, с изключение на няколко много хубави, но те са само няколко, интерпретират темите за мафията, за тези отношения, които са на едни много ниски нива, които всъщност носят други негативни отношения. Просто се посочват някакви други герои, героизират се фигури, които не са тези, които ние търсим, хората на изкуството, на духа, а някакви други спортисти, олигарси, мафиоти, те се героизират чрез фирмите ни. Тази среда някакси не позволи подобен форум с чисти намерения, с така по-високи амбиции като художественост да продължи своя живот. И разбира се, провинциалните отношения, така завистта, злобата, интриганство, разбира се, се появи, почнаха така да се измислят някакви неща, нали, нямащи нищо общо с истината, както това са нормалните стари, но, така мръсни номера. И този, за съжаление, да много наши художници, този форум 2014 година беше неговото последно издание с символичните 13 000 лева, дадени от общината. Но с тези 13 000 лева, не знам как, но успяхме да направим едно прекрасно издание, последно, наречено класично съвременно. Там показахме, че съвременното може да бъде класично, т.е. да притежава класа, качество, може да бъде, както и по-класическия начин на изразяване, може да звучи добре в съвременната епоха. Добре. Тук говорим за отглеждане на някакви норми на солидарност вътре в самата гилдия. Очевидно е, че първоначалното участие и ангажиране на художествените галерии и частните и публично финансираните художествени галерии са били един ясен указател за създаването на една такава обща инициатива. В последствие, в времето, тези форми на солидарност по някакъв начин са ерозирали, доколкото разбираме. Днес, ако трябва така да се започне от начало, възможно ли е днес организирането на подобно събитие, защото тук слагам и една скоба, в някаква степен август в изкуството има две отрочета, които също имаха кратък живот. Едното е видеохолика, другото е контемпо. В голяма степен тези два фестивала на визуалните изкуства, на съвременните визуални изкуства, подхраниха своята енергия от август в изкуството. Разбира се. Да. Видеохолика беше част от август в изкуството. В началото започнаха две или три издания. Основен организатор на видеохолика беше големият Цветан Кръстев. Разбира се, не само той,
Но след това той се оттегли по някакви причини и вече видеохолика започна самостоятелно да се развива и за да угасне и тя. Контемпо също се може би желанието на определени хора да покажат. Но тези фестивали и контемпо имаше някакъв мащаб, но никога не можеха да постигнат този огромен мащаб, това внушение, което постигна август изкуството. Те бяха сравнително по-скромни, пращаха по почтата от чужбина някакви така по-малки миниатюрни творби, инсталации. Нямаше как да се постигне този колосален звук. Това е било желание на отделни други хора да представят някакви други форуми, да кажем. И нищо лошо в това. Но не се получи и при тях, за съжаление, и те угаснаха. Но големия, този, който даде силата и, както вие казвате, той не е родил, но те бяха свързани, те бяха близки и свързани като събития. Големия угасна. И нещо споменахте, май, ако трябва отново, вижте, ако трябва отново, трябва по съвсем друг начин, с други принципи на финансиране, с огромни екипи да се прави. Аз разбирам и се учудвам как съм имал аз това, тази, не знам как съм издържал подобно напрежение, защото бях основният организатор, инициатор на всичките неща. Явно в някакъв момент, но това е изисквало огромно напрежение, огромни усилия. Сега аз лично не бих се наел по този начин, би трябвало по друг начин, с вече други екипи, друго финансиране, защото такива мащабни, само сравнението с други форуми, то е парадоксално. То поставя нашия форум в някаква зона на извънредност, на изключителност, с толкова малко средства да се постигне такъв голям ефект и да се покажат такива визуални творби, въздействия, резултати. Това е немислимо. Подобни форуми работят с огромни бюджети в други страни. Огромни бюджети и огромни екипи. Ние, както всичко в България, се опитваме да направим нещо и, слава Богу, става. Става, но с огромни усилия. И, за съжаление, не знам дали нещо подобно може да се трябва. Трябва млади хора да дойдат с енергия, с ентусиазъм. Ако желае някой, ако има тези сили и професионални, да възроди този фестивал, бихме се радвали. Бихме се радвали и аз бих се радвал, защото го имам за някакво все пак мое създание на тази сцена. И имам някаква ревност, но аз не съм ревнив. Не съм ревнив по принцип. И ако някой в бъдеще, но за съжаление в сегашните ситуации, в сегашните отношения, трудно виждам да се получи, защото мащаба е огромен. Аз и заслужава. Заслужава си България да има един голям форум. Както в Солун има едно прекрасно солунско биенале, което не е по-лошо, дори е по-добро от Истанбулското биенале. Истанбул си върви, разбира се. Има такива форуми на немалко места, но за тях се искат други мащаби, друго отношение от общински, от държавни форуми. Ние никога не сме искали помощ от Министерството на културата. Просто защото знаехме там отношенията какви са и никога не сме се обръщали.
Или само за дребни неща, фонд култура, за някакви мобилности, много дребни неща, но по онова време. Главната опора, финансова опора, беше община Варна и в определени моменти имаше изключително добро отношение към този фестивал. Но в някакви други моменти едни дребни неща, като някакво така разголена картинка на нещо, дразнеше някой от по-високите там заместни кметове, нали, които, за съжаление, те не са компетентни и не разбират от тези неща, но така и те вече формираха някакво отношение. Този форум и този вид събития са свързани с сериозната култура, с високата култура, с високото изкуство. Тези форуми не са предназначени за широкия масовия вкус. Те търсят една интелигентна публика, културна публика, а между другото идваха от цяла България в летните месеци и идваха тук. И бях учуден, че по-късно много хора знаят за този фестивал, пишат, няма го, липсва ни, идвали са, гледали са, защото това е възможност един художник, млад или друг, да съпостави своите представи, да види най-добрите, да види най-високото ниво, горното, и е нещо прекрасно. Това е една школа, това е една академия. Така че имаше много хубави страни на този форум, на това събитие. Уви, така е, с хубавите неща често се случва така. Някой нещо завижда и хубавото си отива. Има ли някакви следи, които могат да се видят във Варна днес от август в изкуството? Следи от август в изкуството има пълна документация. Говоря в града. Ако някой иска да... Не. Всичко е... Не се сещам да няма... има нещо останало. Да. Останало. В музея Георги Велчев има останала една част от една поредица върху стената на съседната къща, която беше направена от Цветан Кръстев. Тя е останала с едни очи, така стилизирани. Това е останало, но не. Това беше един временен форум, който се развиваше в рамките на 30 до 40 дни, който приключваше, но една от целите беше от този форум да се избират творби и да се придобият от градската художествена галерия, за да обогати своята колекция от съвременно изкуство. Сега има един нов форум, който в някаква степен продължава тази линия. Това е този форум, наречен изкуството като противодействие. Отново тази конструкция, която е, разбира се, създадена от един голям изкуствовед, Валтер Бениамин, който създава тази теория, изкуството като противодействие на културата, т.е. на консервативната култура, на закостенялата. Защото културата винаги, вие сте философи, сте изследвали тези културни процеси много дълбоко, културата, когато се формира, тя има импулс към създаване на консервативни връзки. Стереотипи. Да, да се консервира, да стане стабилна. Изкуството е най-динамичният елемент от тази културна система. Елемент, който е способен да я изведе, да разруши тази консервативност, да промени, да изведе от... За това е формулирано изкуството като противодействие. И това е нашето име на новия форум на градската художествена галерия, който кани, ако тази година имаме така шанса, добрия шанс, ще направим и ще участват някъде около 30 художници в градската художествена галерия. Ще има двама сериозни с две големи изложби, професор Станислав Памучиев и художникът Любен Кенов, и около 30
в третия етаж, голямата зала, 30 също много интересни съвременни художници. Това е продължаване на тази линия, на този стремеж да потърсим доброто, ценното, сериозното, значимото, това, което не флиртува с дребни неща, с ежедневието, не иронизира само и не пародира, а търси някакви по-сериозни идеи, т.е. едно преосмислене, едно възраждане на сериозните идеи, защото имаше голям период в визуалните изкуства и въобще в изкуствата, още от постмодернизма насам, от 80-те години насам, когато в тази много свободна, прекрасна, като свобода игра с всичко, се загуби дълбочината и сериозността. Нещата останаха на повърхността и сега, може би, надяваме се, че идва тази епоха на хипермодернизма, преди това беше постмодернизъм, сега е хипермодернизъм, който търси отново сериозните духовни идеи. Да бъде възроден големият разказ. Да. Нещо, от което имаме нужда. За сериозните, да. За сериозните високите идеи, високите ценности, за етиката, за естетиката, защото съвременното изкуство много лесно и с желание унищожава етическите и естетическите нива. Те смятат, че това са устарели безкрайно страни на изразяването, а без етика и без естетика не може да се получи нищо сериозно и така, затъването в лековатото, в перверзното, в несериозното е така огромен риск.